Сега, поглед към днешните матури, много важни избори, не избори, изпити за зрелостниците. Над 50 000 зрелостници ще се явят на матура по български език и литература. Тереза Кънчева, нашия репортер, изтегли сутринта 15-ти вариант. И дано да е било на късмет, Тереза. Здравейте, точно така. Ние изтеглихме 15-ти вариант. Именно по него ще пишат зрелостниците на 41-ви въпрос. Ние се намираме в 32-ро училище. Тук при нас е директорката Нели Костова, която ще ни каже повече, но първо здравейте. Здравейте. Кажете ни каква е организацията днес при вас и знаем, че в страната над 13 000 квестори ще следят и наблюдават зрелостниците днес. В нашето училище организацията е прекрасна, но не само при нас, в цялата система съм убедена, тъй като за поредна година, вече от 2008 година се провеждат държавни зрелостни изпити. Имаме достатъчно опит в организацията и провеждането им. Тъй като в днешния ден в нашата сграда ще се явят 200 зрелостници, така че при нас има около 50 квестора. Вече за пореден път вървят инструктажите в настоящият момент. Както виждате, сградата е пълна само с учители от училището. След няколко минути започват да влизат и учениците. Надявам се да са добре подготвени учениците. Квесторите са подготвени, тъй като изцяло държавните зрелостни изпити тази година няма някаква съществена промяна в провеждането им. Има отново 3 модула, ще се провежда държавния зрелостен изпит на 3 модула. Отново учениците нямат право да излизат по време на първия модул. Те много добре знаят това, така че изтичане на информация няма как да се случи. Събират се всички техни телефони и всякакви устройства дигитални. Има видеонаблюдение, те много добре знаят, запознати са и с това. Като видеонаблюдението, освен че в сградата се наблюдава в реално време, има екип от специалисти, които следи във всяка една стая какво се случва. Във всеки един момент видеонаблюдението се осъществява и от експерти в Министерство на образованието, така че надявам се, че няма да има някакви проблеми. Аз мога да споделя своя опит, че за 16 години, откакто провеждаме държавни зрелостни изпити, един единствен случай на опит за преписване е имало, така че се надявам да няма такива случаи при нас. За първи път тази година ще има възможност и за поправителна матура. Какво трябва да знаят всъщност зрелостниците? Така наречената поправителна матура, т.е. повишаване на оценката, ако не са удовлетворени зрелостниците от оценката, която те ще получат, могат да се явят в рамките на една година на допълнителен зрелостен изпит, като това не променя всъщност тяхната диплома за средно образование. В дипломата за средно образование е нанесена оценката, която те са получили на първия държавен зрелостен изпит, но втората оценка важи за висшите учебни заведения, така че те ще получат допълнителен документ с втората оценка от държавен зрелостен изпит. Какъв е вашият съвет? За какво те днес трябва да внимават? Първо да се явят на време. Да носят черен химикал, но това не е толкова фатално. Да внимават как попълват съответно отговорите и най-важното е да четат внимателно условията на задачите. И разбира се, да бъдат спокойни. Пожелавам им успех. Много ви благодарим и ние им пожелаваме успех. 4 часа ще бъде изпита, като се очаква да започне в 8:30 и ще свърши в 12:30. Това беше от нас. Успех на всички, които ще се явят на матурата по български език и литература днес. А ние в предаването започваме с политическите интервюта.